Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването Кулинарно междучасие, съвместна продукция на телевизия Зетра и професионална гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване, град Плевен. Аз съм Веселина от 11 Г клас и днес ще ви предложа рецептата за пиле лютик. За изпълнението на тази рецепта са ни необходими следните продукти: пилешко месо, кромит лук и чесън, печени пиперки, червени домати, олио, чубрица, сол и вода за задушаването. Нека да започнем с реализацията на нашата рецепта. За целта сме си подготвили 2 пилешки бутчета, които ще запържим в нагорещено олио до златисто червено оцветяване. Докато месото се запържи, ще нарежем лука на полукръгчета. А след това и чесъна на филийки. Вече месото се е запържило, ще добавим лука и чесъна. Посоляваме. Докато продуктите ни се задушат, ние ще си нарежем пиперките на дебели ивички, а след това на купчета. Това ястие е много подходящо в края на лятото, когато има голямо изобилие от червени пиперки и пресни домати. А през останалото време на годината, както сега, използваме консервирани пиперки и домати. Ястието лютика идва от нашите прабаби, които са кълцали сушени пиперки и кромит лук, подправяли се с сол и оцет. Малко по-късно рецептата се е доразвила и ние ви представяме едно от ястията – пиле лютик. Само в нашия регион са известни 4-5 варианта. Продуктите ни почти са се задушили. Месото вече се е задушило. Прибавяме пиперките. Накрая доматите и след това чубрицата. Оставаме ястието да се извари, докато остане на мазнина. В момента разбъркваме ястието, докато остане на кулинарна готовност. Трябва да е останало само на мазнина, да се е изварил сока. Необходими продукти за 2 порции: 2 броя пилешки бутчета, 250 г печени пиперки, 300 г домати, 100 г кромит лук, 2 скилитки чесън, 30 мл олио. Ето нашия асортимент пиле лютика в готов вариант. Ако сме успели да ви заинтригуваме с нашата рецепта, заемете се с реализацията й, за което няма да съжалявате. До нови срещи на екрана с нас!